Io. Forse non è mossa numero 3. Iesa! Facciamo se mai sopriate lì. Lascia il marito. Благодарим. Живи здрави. Ето го пристигаме в следващата маса. Значи за вас, тук е. Пристигаме на следващата маса. Здравей, приятели! Какво желаете? Песен, песен. Хайде, слави новата ни. Не умим от тъгу, болеем каруда. Порода бату, Украина и Светоцки. Не умим от тъгу, болеем каруда. Миша, нещо не изпрати ли за нас евро от Германия? Кажи, че е записан на тефтера.
Ovo bude za vas. Idemo. Специално за патроката на всички времена. За Миша, за твоята сестричка. Поздрав от мене. Са то белгини, кричи. Окей. И така. Специално за Миша патроката. Колеги. Ла.
Thank you.